много типично за бърнаута и за хората, които са в него, е, че те работейки, давайки толкова много часове от себе си, толкова много усилия, в края на деня виждат минимални постижения и това ги потиска още повече. И това допринася за тежестта, която се образува върху тях на чисто психическо ниво, което ги докарва до състояние на бърнаут, което може да се сравни с състояние на депресия, но и да и не. Това нещо, когато се сблъскаме с такъв човек, ние първото, което трябва да направим и много важно, е да намерим начин да махнем максимално много от работата, която е върху него. В 90% от случаите това, което съм виждал, е, че хората, които са в бърнаут, са взели много повече чужди задачи, не само своите, и се опитват да ги решат всичките. И тогава трябва да разберем каква е причината този човек да се е опитал да вземе всички чужди задачи, защо няма доверие на никой, защо не делегира на никой. Да работиме с него, да го научим да делегира, да изградиме доверието между него и неговия екип. И когато го освободим от излишните задачи, чак тогава можем да седнем да работим с този човек и вече да правиме планове за следващо развитие и вече наистина да направим полезните стъпки за този бизнес.